Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Стефка Ганчева Александрова от град Две могили, Русенско. Дълго време се познаваме. Дълго от време много се... години. Да, много години. 4-5 години. Доста неща сме лекували. Доста неща. Едно от най-важните беше глаукомата. Да. Лекарите ми казаха, че не може да се излекува, да. Че не мога да имам подобрение, особено не мога да имам подобрение. Може да имам някакъв застой, но не е подобрение. Но се оказа, че с билки може и останаха изненадани от второто изследване вече, след като идвах при вас. Друго, което изненадващо беше, двете ми ръце бяха изкълчени. Особено лявата, ходих на лекар и ми казаха, че също не може да се излекува. Дадоха ми лекарства, но те ми разбутаха стомаха и аз ги спрях. Дойдох при вас и вече година и половина нямам никакъв проблем нито с лявата, нито с дясната ръка. Тук ги намествах. Тук ги наместихте, да. Ги оправихте, нямам проблем. Черния дроб. Да, много е важно да го споменем и това. Аз открих, че черният ти дроб е зле предния път. Много зле и ви ме питахте какво съм яла. Аз ви казах, че еднакво с съпруга ми. А съпруга нямаше проблем? Нямаше проблем. И след време установих, че е от някакво лекарство. Да, някакво лекарство, което врежда черния. Врежда черния дроб. И се установи вече, че има разлика между вас и съпруга. Да. Защото да. Вие тогава казахте, че еднакво едете, еднакво пиете. Да, а пък аз имам проблем, пък той няма проблем. Да. А той не е пил тия лекарства. Той не е пил лекарството. И установихме от какво е друба. Че от лекарство. Сега, значи... имаше едни топчета по пръстите на краката. Ами имаше, но сега ги няма, защото вие ги оправихте. Наместихме. Наместихте ги, да. Колко време ги носеше тия топчета? Значи повече от 50 години. 50 години? Да, да. И сега се оправих? Да, да. Сега го няма. Особено едното беше много голямо. Да. Аз се мислех, че е някакво копълче, което... Е пораснало. Да. И се много ме болеше. Да, да. Всъщност не си на мястото. И се надуваше кръка отдолу, особено отдолу стъпалото, много се надуваше на моменти, не постоянно, да. Но на моменти голям проблем ми създаваше, но сега благодаря на вас. Сега да. Леко? Да, всичко добре. Е добре. Добре. Да сте жив и здрав. Много ви благодаря. И аз. Yes.